какво ден продължава. Националният съвет на БСП изключи бившия си председател Корнелия Нинова, както и трима от най-близкото й обкръжение. Не беше прието и предложението и да се свика извънреден конгрес на партията в края на месеца. Какво се случи вчера? Софи Цветкова разказва и влизаме в разговор тук в студиото. В две точки и за 5 часа дългогодишният лидер на БСП Корнелия Нинова беше изключен от партията. С нея и най-близките й съпартийци Георги Свиленски, Иван Ченчев и Крум Дончев. Юридически сме в абсолютен прецедент. Председател, който е изключен от партията, но е председател по съдебна регистрация. Дайте ни време да обмислим, да видим каква е тази ситуация. Ще ви отговорим, разбира се. Усилията ни трябва да са насочени към това БСП да се яви на избор. Поне още трима членове на Националния съвет подадаха своите оставки и в качеството си на членове на Националния съвет и като членове на партията. Така че още имаме поне до тук 7 или 8 души членове на Националния съвет, които вече не са такива. Според Нинова, кворум за това не е имало. За изключването на Нинова са 105 за, 16 против, 4 въздържали се. За Свиленски са 130 за, за Ченчев са 104 за, за Дончев 105 за. Виждате, че с едно много внушително мнозинство се опровергава спекулацията за кворум, липса на кворум, нелегитимни решения, така нататък. Остава най-големият въпрос. Кой ще регистрира партията за изборите и кой ще подреди листите? БСП ще бъде регистрирана. От този, който има право да представлява партията, ще видите актуалното състояние, ще видите документите, които ще бъдат внесени и Централната избирателна комисия ще регистрира партията, представена с надлежните документи. От утре започваме да събираме подписи за регистрация на партията. Тези хора, които се опитаха с 65 човека да изгонят председателя на партията, просто няма да могат да участват. Не така обаче стои въпросът според временния председател Атанас Зафиров. Декларациите, които чуваме от нейна страна, че въпреки всичко листи ще бъдат регистрирани, партия ще бъдат регистрирана, са тежка провокация към цялата партия, към решенията на нашите колективни органи. Всяко участие в подписки, лист и всичко останало от хора, изключени от партията, ще се счита за провокация към партията и ще бъде нелегитимно. Както и ако наистина такъв ход бъде предприет, особено след днешното решение за изключването им от партията, ние ще сезираме компетентните органи и българската прокуратура. Регистрациите на партиите в Централната избирателна комисия започва утре сутрин. За новините на Нова, Софи Цветкова. И така, уважаеми зрители, сега при мен е Иван Ченчев. Щях да кажа автоматично, както съм свикнала от БСП, обаче вече сте изключен от Българската социалистическа партия, господин Ченчев. Какъв е вашия прочит? Какво се случи? Легитимно ли сте изключени? Доколкото разбирам, ще имате действия по темата. Съвсем набързо, благодаря за поканата. Нека зрителите да бъдат достатъчно добре информирани. Смятам, че те знаят, следейки процесите в българския политически живот, моя милост никога не е променила своята позиция и това е лесно доказуемо, за разлика от много други хора. В своя анонс вие обявихте приближение на Нинова. След мен ще гостува Александър Симов. Той също е приближен на Нинова. Даже в сайтовете го наричаха пажът на Нинова. Ето, виждате ли за каква, може би, преориентация става дума? И именно тук е въпроса защо. И ако ви излезат с евтиния номер, че всичко това се случва заради партията, аз съм сигурен, че ще ви излъжат така, както лъжат и всичките чухме сега. Абсолютно несъстоятелно от комплексирани хора, които са реваншисти. Не искам да обиждам, но точно така се получава, тъй като вчера имаше 72 гласа, аз съм ги преброил, говорихме си с тях и казах, че те нямат кворум заедно и с Свиленски и други хора. Колко гласа правят кворума на Националния съвет? 95 гласа 95. Трябва да имат, за да има партийни наказания. Това е едно на ръка. Ама господин Зафиров, извинявайте, цитираше някакви числа от 105 гласове за оставка. Това е абсурд. Аз мога след малко да ви покажа снимка. Съжалявам, че просто не се сетих. Как се олицетворява кворума? Извинявайте, брат се хорната на място ако или как? Ако всичко при такова сериозно решение, между другото БСП си изключвало и президента, и два пъти президента е изключен от БСП. Но какво искам да ви кажа, понеже и вие казахте изключен от БСП, аз не се чувствам изключен от БСП. Аз съм изключен от едни душевни евнуси. В една моя фейсбук публикация споделих, Нинова ги нарече, че имат заешки сърца, не съм съгласен. Те нямат сърца за мен. Те вместо сърца имат портфейли. Защото насочват партията в определена посока и търсят господар. Слушат външни господари,
За целта имаше финансирана вътрешна опозиция. И всичкото от това видяхте... От кого финансирана вътрешна опозиция? Се, от външните какви са тарифите? Щом има такова финансиране? За какви пари става въпрос? Сега, разкажете. Аз разбирам, че вие сте журналистка. Ама любопитно е, да. И аз съм такъв по професия. Така ли, искам да ви кажа, и искам да ви кажа, че всичкото това е съвсем естествено, тъй като в България определени хора имат определени интереси. Ама някой отвън ли финансира среди вътре някого и както, за какви пари става въпрос, господин Ченчев? Нямам представа за какви пари става въпрос, но ви казвам... А кой го прави, знаете ли поне? Но ви, сега, изместваме... Някой отвън ли? Изместваме, как ще изместваме? Това е голяма работа, изместваме която разговор, споделяте тук. Изместваме разговор. Аз ви казвам, че има определен интерес, включително от външни фактори. Кои са БСП те? Да е раздробен. Всички, които са се имат другите политически лидери, няма такъв интерес. Не, питам ви. Но всичките други партии няма такъв интерес да вземат Да ви кажа честно, през последните години БСП с нисък доста резултат на четвърта, така? Пета позиция в парламента. Сега... Така, ами ако тези юнаци... Дали чак ако, пак толкова ако тези юнаци, които толкова уставните юнаци вчера, много смело така, криеки се зад едно мнозинство, забележете, от 70 човека, които гласуваха за, в залата имаше 100, 70-72 ма гласуваха имало, за. Щом в залата имало 100 човека, значи имало кворум. Вие казвате, нямаше 75. Кворум за решението като брой гласове. Кворум на заседанието имаше. Така? Нямаше 95 ръчички вдигнати във въздуха за. По устав трябва да има 50 плюс 1 от състава на Националния съвет. Не от гласувалите, от състава. Това е по устав. Разбирате ли? Това е първо. Второ, тези юнаци, за които ви казвам, но то между другото е съвсем естествено да е така. Някой беше казал, че родения да пълзи, не може да лети. Те може ли да се скрият? Вие да сте чула и видяла до момента тези хора скриха цялата партия от Конгрес. Те лишиха Националния съвет. Националния съвет се скри от Конгрес. Кога ще е Конгрес? Слава Богу, аз ви казах, те са 70 човек. Партията не мисли така. Добре, господин Ченчев, моля ви само, наистина, аз ви слушам внимателно, слушайте ме и вие. Кога е конгреса? Финално знае ли се кога БСП ще проведе? Вероятно предвиден за януари или февруари. Тази година няма февруари, да има. Всяка година трябва да има. За октомври не се ли говореше евентуално някакъв бърз конгрес за смяна на лидер? Нинова каза, сменете ме, махнете ме. И вчера каза, ето, моля ви, махнете, подал съм, констатирайте и ще ви кажа сега. Изключват Дончев. Защо? По принцип бил, по принцип, чувате ли? Ще ли сме да имаме коалиция? С кои бе хора? Аз попитах вътре. Обяснете ми, как партия с 0,2% ще бъде равнопоставена с БСП? Обяснете ми принципа на равнопоставеност. Пълно мълчание. Националния съвет вчера съм питал. Последен въпрос. И ви питам, защо не сме готови с коалиция? Кое е широкото ляво обединение? Ще задам... Само Майя Манолова и Дончева като допълнение. Между другото се чуват и от господин Симов в момента. Партии, с които се яви преди подозирам, че той ще отговори. Моля ви за кратък отговор на финалния ми въпрос. От тук нататък ще оспорвате ли това решение на Националния съвет? Ами... И как БСП на практика ще се яви на избори? Корнелия Нинова отказва да подпише пълномощно на Атанас Зафиров за регистрация на листите. Изобщо, разбира се, цялата партия в залог сега, на... Дайте ми само три изречения. Някакви личностни сблъсъци. Първо по пълномощните. Това е процес, който е бил нормален до сега. Това, че се изсветлява, други хора са имали пълномощни. Това, че говорят бащини на партията и така. Добре, ама БСП няма да се яви на изборите, чакайте, защото какво? Защо така говорите? Разбира не се, говоря, че ще питам се, разбира се, че ще се яви БСП. Как? И БСП ще бъде регистриран в Централната избирателна. От този, който е титуляра в актуалното госпожа състояние Нинова. Според Софийския градски съд. Това е госпожа Нинова. Ще ви кажа защо. Ще ви кажа защо. Всяко друго нещо, всяка друга регистрация, ама аз съм, ама гласуваме. Добре. Кой ще реди листите? Всяка друга, всяка... Ето пак ви казвам. Госпожа Нинова. Нинова, тя е титуляра. И тя ще реди листите, човека, ще ги регистрира. Който, тя е човека, който е... Ние имаме закон в България, разбирате? Как тези хора да преодолеят закона, кажете ми вие. Как да преодолеят? Ако утре е... вие... Извинявайте, господин Ченчев, обаче пуснете... аз не, усмихвам се не с някаква негативна конотация към вас или отношение. Да, имам уважение към вас. Благодаря, обаче се чудя, Ама какви са тия неща? Имаме лидер в оставка, който регистрира листите. Така. Обаче той вчера е изключен от Националния съвет и вече не е че... от БСП. Чудете се как така има Софийски градски съд. Той казва, защо ние трябва да се чудим като сега... той казва. И ви казвам, ако вие утре решите да оспорите регистрацията на БСП. Така. Защото Зафиров е дал пълномощно или е дал документ, че той е представляваш коалиция в качеството му на председател на партията. Това така ли е? След като Конгресът не е констатирал оставката.
Не е така. И съда казва, че не е така. Значи, утре вие може да оспорите регистрацията на БСП. Затова Дончев, за да е изрядно всичко и да предпази партията от подобни действия, пусна жалба. Но никой, аз не мога да разбера в тази страна. Някой разбира ли сега, го това? Сега Александър Симов ще поканя в студиото. Господин Ченчев, благодаря ви. Еднакво време ви даваме.